Huawei на Samsung. Днес моите колеги ще имат удоволствието да ви разкажат за най-новите продукти от Lineup 2024, където лайтмотивът и най-важното, за което ще говорим, са новите функционалности, вграденият AI във всички продукти и възможността за тяхното свързване. Това е от мен. Мисля, че да, ще ми дадете някакво известно време, около 5-6 месеца, за да мога и аз да навърся всичко и да направя следствие подобни презентации. Благодаря, Мати. Оставям ръцете на Ники. Благодаря. Здравейте, добре дошли отново. От миналата година ние започнахме да се партнираме с Каре, като разположихме първо наши лайфстайл продукти, правим сери в техния нов магазин, вече повече от година тук. И това решихме за събитието, което е за тази година, да направим с тях тази колаборация. Снощи имахме събитие с дизайнери и архитекти, което беше много добре посрещнато. Това, което виждате в момента, вчера беше с тях. И днес вече ще говорим и с вас. Както каза и Мартина, тази година е белязана от две букви – AI. Това е. Но преди да задълбая малко повече, искам да направя следната ретроспекция. Още в януари месец всъщност AI стана гореща тема, когато всъщност Samsung представи своята Galaxy S серия. Нетипично, януари, вместо стандартното февруари или месец март. Това беше умишлено направено, защото по този начин, като най-разпознаваемия продукт на Samsung бранда, положи всъщност началото на тренда, който е за тази година, именно изкуственият интелект. Впоследствие, като втора вълна, бяха анонсирани продуктите, които са с AI в категорията бяла техника, анонсирайки нашият Family Hub, който е с вградена камера, която анализира това, което слага навътре в самия хладилник. И завършваме с втори най-разпознаваем продукт след телефоните. Даже тук може да е спорно дали е втори или заедно се делят първото място, именно телевизорите. Конкретно за телевизорите, това, което искам да направя като акцент, че всъщност, колкото нескромно да звучи, телевизорите бяха първите продукти, които представиха изкуствения интелект на крайния клиент. Поради простия факт, че 2018 година, когато пуснахме първия 8K за крайния клиент, ние всъщност пуснахме благодарение на изкуствения интелект. Тогава разработихме процесора, в който всъщност имаме апскейлинг алгоритми, които са разработени на база реално тествани от AI в нашите процесори. Така че конкретно, колкото нескромно да звучи, но за така отдела Visual Displays, т.е. телевизори, можем да оберем лаврите, че ние подадахме топката към останалите, за да разработим AI-а и вече той да бъде лайфмотива и така движещата сила, двигателя на всичко, което се представя през 2024 година. Какво всъщност ще предложим на широката публика като продуктова гама за 2024 година? На първо място микроледа вече е технология, която ще се може да бъде предлагана и за крайни клиенти, а не само за бизнес такива. Тук искам да използвам момента и да ви кажа, че всъщност стената, на която в момента презентирам, тя е микролед, The Wall. Това е The Wall, който е изложен пред вас. Тук сме заедно с колегите от отдела за бизнес клиенти, за бизнес продукти, които в последствие, ако имате въпроси за микролед, за The Wall и така нататък, моля ви да се обръщате към тях, тъй като те са много по-добре запознати с технологии, възможности, комбинации. А също така те ще могат и ще ви демонстрират на финала и техния друг така много тренди и практичен продукт, именно завъртащия се флип екран за бизнес клиенти и не само. Продължаваме с да кажем най-премиум продукта, който е достъпен за широката публика. Това е, разбира се, 8K резолюцията и представителя на Neo QLED 8K. Тук пред вас сме осигурили модела QN900D в размер от 75 инча, с който да ви демонстрираме възможностите на нашата премиум технология за тази година. В 8K ще предложим два модела като серии, 900 и 800D, респективно.
в 4K премиум гамата, започваме първо отново с Neo QLED гамата. Тук като серии си оставаме непроменени с миналата година, Q185-90095, но това е единственото нещо, което не е променено. Останалите неща си имаме промени, основно наблягайки на много по-оптимизирани алгоритми и допълнителни решения в самите телевизори. По отношение на OLED, нека да не забравяме, че Samsung разработва своя Dual Premium стратегия в телевизорите. В OLED предлагаме две серии, S95D и S90D. Акцента в OLED в случая е, че в S95D анонсираме нов тип екран, който използваме. Ние го наричаме OLED Glare Free, ще дадем информация за него. А в серия S90 ще анонсираме, но по-скоро ще бъдат налични в края на юни, да си го кажем направо през юли месец, два допълнителни екрана. 48 и 83 инча, които за първи път в Европа ще бъдат анонсирани. Така ще разширим портфолиото в този сегмент. В QLED гамата, която не използва вече мини LED като управление на светлината, оставаме с три серии. Това са всъщност моделите, които ги препоръчваме на клиенти, които търсят максимално качество на картината и параметри, но на цена, която е гранична или малко под тази за премиум категория телевизори. Другата иновация, която ще представим на пазара, това е серия DIO 9000. DIO 9000 е нова серия. Тя ще бъде само в размер 98 инча. Говоряки за 98 инча, за 2024 година Samsung ще предложи избор от 4 98 инчови екрани на крайния клиент. Първият екран, това е моделът 98QN990C 8K, 98 инча, анонсиран в края на миналата година. Няма да има негов заместник, защото той е достатъчно нов модел и не планираме да има негова замяна. Втория 98 инча екран, това е от серия QN90D, който е в тъмно синьо, 98 инча размер в Neo QLED 4K гамата. Третият екран, това е 98 инчовият модел 98Q80C, този, който беше анонсиран през 2023 година, той продължава да бъде, ще бъде предлаган през тази година, но анонсираме за тази година след QN90 втора нова серия в супер голям екран, а именно DIO 9000 с размер 98 инча и опресняване на екрана 120 Hz за клиентите, които желаят да получат максимума на супер големият екран. Така че, както виждате, като разнообразие на портфолио, не само като параметри на висок клас, среден клас и достъпни телевизори, но и като размери сме максимално актуални за нашите крайни клиенти. Казах и в началото, анонсът ми беше такъв, че AI е водещия в абсолютно всичко за 2024 година. Точно това е причината, спокойно да ви заявя и категорично, че в нашата премиум гама, на която основно ще говорим в следващите минути, а той всъщност гарантира, че през 2024 година клиентите ще получат много подобрения в качеството на картината и мога спокойно да кажа в качеството си на живот, благодарение на него и оттам също така и изцяло ново усещане за телевизорите при нас. На първо място за тези всички така много сериозни анонси от моя страна, това е причината ние да обявим промяна в наименуванието на процесорите. Процесорите, които ще използваме от тази година нататък, вече ще бъдат с ново име. Тези, които се използват в 8K телевизорите, се наричат NQ8, акцентирайки на резолюцията, AI, респективно Gen 3 и Gen 2. Gen 3 процесора е за модела QN900, Gen 2 е за процесора QN800. Телевизорите, които са в високия клас 4K резолюция, Neo QLED OLED, при тях процесора се нарича NQ4 AI Gen 2. Това е наименуването за моделите, които са с 4K резолюция. Тук пред вас съм направил сравнение, тъй като когато дойде клиента, който иска да закупи най-доброто възможно, ние трябва да дадем сравнение между доброто и най-доброто. Това е нашето сравнение. NQ8 AI Gen 3 или QN900D сравнен спрямо процесорите в високия клас с 4K резолюция. Какво говори статистиката и цифрите?
два пъти по-бърз чип, който управлява всъщност невронните мрежи, които са вградени в самия процесор. Припомним, тези невронни мрежи отговарят за всичко. Отговарят за преобразуването на картината от ниска резолюция в висока, за звука, за контраста. Всеки един елемент, който всъщност управлява самата картина на телевизора. А също така и в свързания начин на живот, в нашата SmartThings платформа. Така че имаме два пъти по-добро управление на тези алгоритми и по-добра оптимизация. На второ място, 30 пъти по-бърз процесор, физически, скорост на обработка. И на финал, малко над два пъти по-бърз графичен чип за обработка на бързите движения. Поради тази причина, в 8K телевизорите, всъщност, ние се умяваме да предложим само в тях функционалности, които да дадат много повече добавена стойност за крайните клиенти. И поради факта, че 8K разполагат с най-добрите процесори, тези допълнителни параметри са налични единствено само за тях, не могат да бъдат предоставени в 4K моделите. Говорейки за невронни мрежи, модела QN900 разполага с 512 такива, което ще рече 8 пъти повече от миналата година и 25 пъти повече от 4K моделите във висок клас. Модела QN800D разполага с 256 на брой, което отново ще рече 6 пъти повече от миналата година и 10 пъти повече от 4K аналозите си. Останалите модели, които са с AI процесора в 4K екраните, те разполагат с 20 невронни мрежи, както и миналата година, но разликата спрямо миналата година в процесорите при тях е, че те разполагат с много по-съвременни оптимизирани алгоритми, които всъщност остават запазени за тази годишните модели и няма как да бъдат добавени към тези, които са от миналата година, което налага и самата промяна. Споменах преди минутка, че всъщност 8K-тата ще предложат възможности, които са налични единствено и само за тях. Ето и първата такава. AI Motion Enhancer. Ако трябва да го търсим буквален превод на български език, това означава всъщност подобрение на бързите движения, благодарение на работата на изкуственият интелект. AI Motion Enhancer не се активира, той работи постоянно. Но този алгоритъм всъщност следи кога има движение конкретно на един обект и то е именно топка. Темата е ясна защо, годината е такава, европейското започва, олимпийски игри, а и като цяло с така увеличаване процента на home office и домашни събирания и увеличаването на големите екрани, това е важно като допълнителна гаранция за клиентите. AI Motion Enhancer анализира и когато има движение на топка, ние гледаме основно спортни събития, било то през телевизия или вече все по-набиращите популярност, директна връзка към приложения. Телекомите предлагат опция за приложения, забравяме за кабелите и така нататък, обаче при тях картината идва ограничена на 30 кадъра. Тоест ние да имаме извънземен екран, който работи на невероятни 1000, 2000, 5000 Hz, което такова нещо не съществува физически. Съдържанието влиза на 30 кадъра. Така че трябва нещо, което да се справи и да компенсира тази разлика. Тук ние използваме AI. Този алгоритъм всъщност, когато има движение на топка, веднага разбира и той анализира, знае къде е движението на тази топка, гарантирайки, че имаме плавно преминаване на самото движение, фокусиране върху това движение на топка. Ще работи, пак повтарям, само с топки, например тенис, бейсбол, баскетбол, футбол, най-популярните спортове, които се гледат не само в Европа, но и в Америка в случая. Шайби. Също, тъй като са с овална форма. Така, вторият елемент, който също добавяме за тази година, това е режимът AI Customization Mode. Само искам да помоля Юли да ми дадеш дистанционното на телевизора на си. Събирате си лицето.
AI Customization Mode, това е режим, който ще дойде с апдейт, може би през юни месец. В момента версията на апдейта, да кажем малко тук статистика, е 10.66 с 11.03, който трябва да бъде следващия в иерархията. Този режим ще бъде наличен. Активира се в интелигентен режим картина. Когато се активира интелигентен режим, в падащото меню ще имаме и тази опция за режимът AI Customization Mode. При него вече обаче ние ангажираме и самият клиент. Тоест човека, който си закупил телевизора, ние го питаме при активация на този режим. Ако гледате филм от тези 4 екрана, коя настройка на картината ви харесва най-много? Клиента се избира. Минава следваща стъпка. Ако гледате спорт, коя настройка на картината ви харесва най-много? И така през основните жанрове. И вече клиента си е задал неговите предпочитания. Активирайки режима, оттам нататъка вече AI при смяна на каналите, смяна на съдържание, той задава настройките на картината. Така че тук имаме все пак teamwork между AI и собственика на телевизора. Тук ще използвам случая да кажа, че това е наш стандарт. Ние не ограничаваме никога клиента с някакви предварително зададени, вградени неща, които той не може да управлява. Всичко при нас е въпрос на избор и на решение. Дали да се използва или да не се използва. Което е много важно за нас и е такъв вътрешен стандарт, който си спазваме в случая. Също така, друг много полезен алгоритъм, който си идва вграден и го надграждаме през тази година, анонсирахме го миналата, но тази година той търпи подобрение, благодарение отново на изкуствения интелект, който много правилно отсява диалога от страничния шум. Представете си следното, вече идва късно вечер или през деня детето трябва да спи, което е в къщи, обаче пък точно в този момент започва някакъв филм, който не сме гледали отдавна и изведнъж много ни се приска да го гледаме. Ама много. Няма никакъв проблем. Пускаме си режима, той също се намира в въпросните интелигентни настройки, които ви показах преди малко. Усилвател на активния глас в неговия про вариант. Когато активираме самият режим, диалога минава на преден фон. Страничните звуци ги чуваме като бекграунд. Много по-приглушени. Тук акцента е все пак да можем тихо, спокойно да продължим да следим това, което се случва, което е интересно на нас самите. Така че това е един много практичен режим, който ние анонсираме в нашите модели. Следващ елемент е сигурността. Думата сигурност вече в последните 2-3 години, за жалост, така веднага ни кара да настръхваме. Вместваме го в телевизорите, но тук е нещо много важно. Реално, от 2016 година всички телевизори на Samsung идват с вграден софтуер, който всъщност гарантира, че няма опасност някой да се добере до нашата информация, съхранена в телевизорите. А ако се замислим реално, ние в телевизорите, ако ползваме приложения, имаме си акаунти, нашия Google акаунт. Даже някои приложения изискват да бъдат дадени данни за кредитни карти. Така че това е сигурност. Ако свържем камера, тази камера също дава възможност за чувствителна информация, която може да бъде така придобита. Давам следния пример. Миналата година Realme на популярна фирма беше пробита и беше използван за криптокопачка. Така може да проверите. Имам доста информация в мрежата за тази цел. Друг пример. Така, различни производители на телевизори, които използват несобствени операционни системи, те нямат собствени сървъри, където да спазват информацията. Акаунти, история и така нататък. Тя се съхранява в сървъри, които те си плащат за тях. Но никой не знае тези сървъри, кой има достъп до тях. Трети пример. Пак много популярен производител на телевизори. Миналата година имаше проби в неговата система, акаунти имаше възможност, в смисъл такъв, нямало е изтичане на информация, но им беше показано, че всъщност могат да влязат и да изтеглят каквото искат. В среден и малко по-висок клас телевизори. Поради тази причина те се наложи да пуснат апдейт за сигурност и анонсират тази година, че ще поддържат няколко години в повече тази поддръжка. Това ни провокира и нас, всъщност, тъй като ние
нашия бранд не се намесва никъде в тези неща, но всъщност той не се намесва, защото ние от 2016 година предлагаме такова вградено решение. Samsung Knox е софтуер, който беше разработен от бизнес отдела в телефоните, който дава сигурност, че може да бъде използван устройство с този софтуер спокойно в всяко приложение, защото информацията при него се криптира. Блокчейн технологията през 10 минути се променят кодовете за достъп и реално никой не може да се добере тази информация. Даже Samsung не може, ако и да реши, да я вземе и да я използва за каквото и да било. Няма такава възможност. Същевременно, умният дом е нещо, което едва ли не е стандарт. Когато свържем повече устройства, те комуникират помежду си. Този софтуер следи и ако някои от тези външни устройства на партньори, сензор, кружка, камера, бъде пробито, дава сигнал и автоматично го изключва от интернет и ни информира, че той е пробито. Така че сигурността при нас е факт от много години, просто сега искаме да акцентираме малко повече на нея. Продължаваме към всъщност възможността за управление на нашата платформа SmartThings. SmartThings е всъщност платформа, която търпя особено голямо развитие при нас през последните години. Миналата година официално обявихме, че в високия клас телевизори имаме вграден хъб, който да позволи синхронизация между отделните устройства, както и сензори, които поддържат най-популярните протоколи, а именно Zigbee за комуникация помежду си. В нашите телефони, когато се влезе в самата платформа, има вече стотици марки и техните конкретни продукти, ако клиент иска да си направи умен дом, които може да си закупи, вече за да е сигурен, че може да ги свържи към своят телевизор, хладилник, пералник, какво там си използва, да направи този умен дом. С какво надграждаме тази година? Тази година в нашите телевизори надграждаме на първо място, подобряваме възможността за управление през нашите бът слушалки, когато се накланя главата, да получаваме по-интересен сараунд звук. В допълнение, само ще помоля за S24 Ultra да мога да споделя. При комбинация на и свързване на телефона към телевизора, което е стандарт към нас, клиента има възможност да използва и много по-функционално, дигитално, дистанционно вграден вътре в самия телевизор. В случая ще използваме екрана с дублиран екран, за да може да видите самото дигитално дистанционно. Това е QN900D, както казах вече. Това е дигиталното дистанционно, което получавате вградено в самия телевизор. Имате възможност да си правите преподреба през телефона, без значение дали Android или iOS, да си редактирате, да си поставите. Всъщност, приложението, което искате да използвате, когато браузвате в интернет, директно да си пишете през телефона, да не се налага да пишете през самото дистанционно и клавиатурата, която излиза в него. В допълнение имаме и изкарани допълнителни възможности, виртуален геймпад за връзка за игра директно с виртуален джойстик през телефона, смарт калибриране на екрана, въпреки че Samsung като допълнителен реверанс за клиентите, които са избрали да купят най-високите класове 9 серии 4K или 8K телевизори, припомняме, че те правят калибровка в самото производство. Но допълнително клиента, ако пожелае със своят телефон, може да направи такава допълнителна калибровка, използвайки камерата. Като има два режима, основен и професионален, за професионален ще ни трябва нещо такова. Статив, тъй като ще отнеме повече от 15-20 минути. Прави много прецизно калибриране допълнително на самият екран. Така както виждате, детайла и възможностите да може да за комуникация между телефона и самия телевизор се увеличават драматично. Продължавайки нататък, тъй като казахме вече за телефоните, с S24 поставихме началото всъщност на новост за тази година, надграждаме, като вече намесваме и нашите часовници.
От тази година клиенти, които ползват наши часовници от серия Watch 4 и по-висока такава, ще имат възможност, ако вкъщи, например, си имат бело ергометър. Или пък си правят техни си домашни упражнения. Ще имат възможност да се възползват функционалността Workout Tracker. Тъй като телевизорите ни са готови за това нещо, но все още не е минал апдейта за часовниците, не можем да ви го покажем реално. Но Workout Tracker дава възможност, когато изберем типа упражнение или активност, която правим в момента, да споделим екрана на часовника си към телевизора и всъщност това, което се случва в момента, не излиза на телевизора. В момента аз видях, има в различните спортни магазини велоергометър, които имат възможност даже да работим върху тях с лаптопа си. Спокойно можем да следим, избираме си типа активност и се гледаме на екрана, да следим правим ли добре кардиото и така нататък, докато си гледаме и някакво съдържание на телевизора. Даже и филм, докато си гледаме, а в допълнение можем да си пуснем и някакъв бекграунд, че сме караме колело, например по плажна алея или пък в планината, да ни даде допълнителна мотивация да надградим това, което вече сме направили в предходните си постижения. Така че възможностите на самата операционна система също така идва с новата версия на Tizen OS, която за момента няма да бъде наричана като апдейт в старите модели, тя ще бъде в новите, с преподредба, добавяне на тази категория Daily Plus, която всъщност в нея ние съчетаваме тези ежедневни неща, които идват в допълнение за нашите телевизори. Следващият елемент, който искам да ви представя, част от нашата свързана система Smart Things управление на дома, това е режимът, с който всъщност ние имаме възможност да спестяваме енергия в нашия дом. Той също е на база на изкуствения интелект, тъй като на база на този изкуствения интелект, например при телевизорите, този изкуствения интелект анализира всяка една сцена, определя зоните, където имаме в момента по-ярки обекти, по-тъмни, намаля едновременно яркостта, за да може да не се загуби контраста и ние да не усетим разлика в качеството. А това води до спестяване на електроенергия в самия телевизор, особено това, което е в супер голям екран. В допълнение, за да можем да бъдем максимално прецизни в това, което ние показваме на нашите клиенти. Да, в случая тук съм свързал с Family Hub-а. Когато влезем в платформата SmartThings, но ние всъщност все още нямаме връзка към рутера на не е свързан, мисля, нали? Да, само да погледна за... Трябва да пуснем... Значи блокшер на митър. Не. С режима Energy Mode, както през телефона, но така и през телевизора. През телевизора може да бъде създадена много детайлна 3D карта на цялото жилище или къща, разпределена по стаи. Ние можем да проследиме всъщност какво сме изразходили като енергия, какво сме спестили и оттам да преценим дали нещо можем искаме да променим в нашите навици. По този начин. Така че, както виждате, ние се насочваме тази година изключително много към помощ, подобрява начин на живот и на нашите клиенти. Тук искам да направя и да го използвам като преход към следващата функционалност. Както казах преди малко за сигурността с нашия софтуер Nox, който всъщност гарантира на клиента спокойствие при ползването на своят смарт телевизор. По аналогичен начин, вече да не ви подведа, но повече от 3-4 години, Samsung разработва свои допълнителни режими, вградени в менюто, които са насочени към клиенти, които имат затруднено зрение, за да може да подобри отново и да даде възможност да се възползват от възможности на телевизора. За тази година ние анонсираме един допълнителен режим, Reluminomode се казва той, който подобрява контраста, така че хора с зрение, което е с по-замъглен тип, не говорим за перде, да могат да различат изображенията, образите в тях
разбира се, няма как да им дадем кристална картина, да разберат какво всъщност се случва като действа на екрана. За хора, ако има в нашия дом такъв тип хора, за да можем да видим смарт телевизора на Samsung, какво предлага за тях като решение. Това, което трябва да се направи, да се съдържи продължително бутона за звук навътре. И тук всъщност дава възможност ние да дадем допълнителни подобрения, да активираме висок контраст, който всъщност менюто, ако излезем от него, то е бяло на цвят, ще стане черно, да има по-добър контраст при гледане. Активиране на въпросния Illumino Mode, да увеличим мащаба, размера на менюто, така че ако имаме вкъщи възрастни хора, да могат по-лесно да се ориентират в него. Тоест, да променим нюансите на сивето, да обърнем цветовете, да мине в негатив, тъй като има хора, които разпознават някои цветове, други не. Така че нашите телевизори, тук вече визирам абсолютно всички, а не само конкретно, само за този режим Illumino Mode е наричан за AI моделите, затова го анонсираме, но като цяло възможностите за гледане на хора, които са с затруднено зрение, е за цялата гама. Както виждате, имат изключително широк спектър на възможности, така че да предложим, да предложим и това като функционалност към нашите телевизори. Важен акцент, който искаме да направим. Настрана винаги говорим, разбира се, за дизайн, говорим за възможности в картината. Ние сме иноватори в това, но като че ли, за жалост, ние правихме доста допълнителни неща, които ставаха скрити за широката публика, а те всъщност дават една добавена стойност за крайният клиент. А мултивюто сплит скрин прави за едните и за другите ли? Мултивюто в Illumino Mode ще позволи да се гледа стандартната картина в комбинация с Illumino. Аз питам, че в този режим, като е пуснат, останалите, които нямат нужда от него, дали няма да е прекалено изкривено за него, за тях този? Затова имаме опция мултивю, да гледат случая едновременно съдържанието, през единият екран да си остане в нормален режим, а през другия да бъде с контраст. Да, на сплитскрин го правим, точно така. Така, нека сега да си говорим малко по-конкретно вече и за технологии. Ще ви презентирам в момента подобренията и ключовите технологии, които са в Neo QLED и OLED серията, заедно с звука, след което ще кажем, ще делим по-специално внимание на Lifestyle гамата ни телевизори и продукти, защото имаме нов продукт в Lifestyle гамата ни за тази година. В Neo QLED продуктите ни, акцента в водещите технологии в Neo QLED са няколко, обобщени са в този слайд. На първо място това е Quantum Matrix Mini LED подсветката. А това са светлинни източници, които са 40 пъти по-малки от тези, които са били използвани до момента във високите класове телевизори. Но по-важното е, че тези допълнителни, тези мини LED диоди, те използват две много важни технологии. Първата от тях е 14-битовия алгоритъм за управление на контраста. Какво означава тази така сложна дума, словосъчетание от думи? Че един цвят, когато трябва да правим градация, от бяло към черно, ще може да изразиме над 16 000 нюанса на градацията, как се преминава от бяло към черно. Това означава много повече детайл, който ще бъде изразен в светлосенки в екрана. Това работи в комбинация благодарение на факта, че използваме управление на всеки един мини LED самостоятелно в нашите телевизори. И това е ключа заедно с софтуера, който преобразува само за Neo QLED телевизорите, които използват Mini LED подсветка, Auto HDR Remastering, софтуера, който преобразува HDR в HDR съдържание, което ще рече, когато гледаме TV съдържание, автоматично можем да активираме, той се активира. Пак отварям скобата, че при нас всичко е по избор на клиента. Не оставяме почти никакви автоматични неща. Даваме го като възможност, клиента си го активира, за да си го ползва. Преобразуване на HDR в HDR резолюция. И това е причината всъщност Neo QLED при нас да бъде като основата, гръбнака на TV стратегията, защото за нас Neo QLED е най-практичната технология. Масата клиенти, те използват своите телевизори балансирано с превес гледане на телевизия. За нас Neo QLED, заради постоянната висока яркост, заради по-прецизното управление на контраста и преобразуване на стандартите, които не поддържат HDR в такива, дават по-добро задоволство при гледане на телевизия
в домашна среда. За клиенти, които търсят обаче за приоритетно киноусещане, при тях вече ние имаме повече бихме препоръчали OLED екраните. Поради простия факт, че OLED-ите имат с една идея по-добро изразяване на черния цвят, но това е техният проблем, реално проблем, затова не може да бъде предложен като категорично като препоръка за масовата аудитория. Продължаваме за OLED-а. В 2024 година това, което ние предлагаме като подобрение над надрастване на нещата е в нашия модел, който се плаща зад вас, S95D. Е модела, който сме донесли тук при вас. При него, прощавайте, ще трябва да ви да го обърна вниманието на сам. При S95D в случая ние създадахме нов тип слоеве в самият екран. До миналата година ние използвахме антирефлектно покритие, аналогично, което се използваше в нашите NeoQLED телевизори. Антирефлектното покритие, което е в NeoQLED телевизорите, за тях е много практично, защото, както вече споменах, те излъчват постоянна висока яркост. И респективно това антирефлектно покритие се справя чудесно и дава много добра комбинация между справяне с отраженията и управление на яркостта. Но при OLED-а, заради естествения материал, който той е създаден, не може да се справи в такава добра степен с отраженията, както в NeoQLED технологията. Това мотивира Samsung да търси решение. Миналата година анонсирахме в нашите лайфстайл телевизори матовият екран, който даваше страхотна текстура, особено когато се използва в арт режим. Но в случая този матов екран не е толкова практичен за OLED, защото тогава рискуваме да не даде толкова добър черен цвят. Затова Samsung създаде оптималния баланс. Съумя да направи покритие, което е с много специфично създадени, да ги накажем, да ги кажем, вълнички, и същевременно това покритие от него беше изваден елемента, който създава гланцовият ефект. Ако спрем телевизора, след малко ще го направя, ще видите, че като се погледне под ъгъл и фронтално, той излъчва един плътен черен цвят, но няма това гланцово отражение, което имат масовите OLED телевизори. И точно поради тази комбинация, граденият слой, който е сертифициран, че е glare free или екран без отблясъци, затова ние използваме това наименование OLED glare free, комбинация с премахнатият елемент, който дава отблясъци, дава едно константно управление на контраста, много по-добро усещане на обектите и яркостта в самият екран. В случая S95D, само той разполага с този панел в себе си. S90 си идва с антирефлектно покритие, стандартното, което беше налично и през миналата година. Около 3 пъти по-добре се справя с отраженията модела S95D. И оттам има по-константен и добър зрителен ъгъл в това отношение. Отново всички наши телевизори, които използват Quantum Dot в своите екрани, а това са QLED-ите, NeoQLED-ите, както и OLED телевизорите. Припомняме, че те са сертифицирани от Pantone, за това, че се умяват да излъчат над 2000 различни нюанса, комбинации от цветове. Pantone, смятам, че сте запознати, това е всъщност организацията, която сертифицира абсолютно всички цветове за модата, за автомобилната индустрия, нататък. Разбира се, за да може да бъде завършен един телевизор, трябва да говорим, да кажем като думи и за звука. Нашите премиум телевизори предлагат Dolby Atmos звук, реален Dolby Atmos звук. В допълнение, повечето модели, всички 9 серии, разполагат с допълнителни говорители. Припомним режима Object Tracking Sound, който ние анонсирахме в последните 2 години. Говорители разположени около екрана, които да гарантират кино преживяване. Това е нашата идея. Да пренесем киното в дома на клиента. Контрастна картина, но и комбинирана с перфектен звук. Режимът Object Tracking Sound и, разбира се, функцията Q-Symphony. Q-Symphony е уникална функционалност за нас. Комуникация между
специално създадените серия Soundbody Q, а вече и серия S, които са с акцент към дизайна. Тези две серии позволяват безжична връзка, а също така и с кабел и с Bluetooth между телевизора и саундбара, и дават възможност всички говорители от телевизора да работят заедно с синхрон в саундбара. Така, сега ще се постаря да ви дам такава демонстрация. Само трябва да проверим дали сме успели да се вържим с самата връзка. Синхронизира каналите на говорителите на телевизора заедно с тези на саундбара. И по-важното е, че не ги миксира. Точно както в киното чуваме звука ляво-дясно, така ние ги получаваме и в нашият домашен киносалон, ако мога така да се, да се изразя. Разбира се, като вградени функционалности, конкретно за звука, изключайки саундбара, самите телевизори идват въоръжени отново с AI, опцията адаптивен звук, която отново като се активира, автоматично телевизора разпознава в момента какво точно гледаме и определя настройките на съдържанието. Разбира се, Samsung по традиция задава дизайнерските тенденции и в тази насока, в технологиите. Акцента, който ние поставяме тази година по отношение на дизайн в нашите телевизори, да започнем отново при OLED-а. Продължаваме, тъй като той е много добре прият. Стилният дизайн в S95 серията, метална, черна, матова рамка, екран, който с дебелина само 11 мм отгоре до долу, без абсолютно никакви разсеващи, настърчащи елементи. Решение външна кутия, която са поставени всички входови изходи, която има удобен монтаж на гърба на самата стойка, максимално изчистено решение. В допълнение, модела QN900D, тази година, екран, който представлява 99% чист екран, без никаква допълнителна черна рамка, която да всъщност да ни прави компромиси и да ни разсева. В допълнение, той е с дебелина 12,9 мм, колкото е батерия 2 пъти А. Пръста ми е по-широк от самият екран. Променена е стойката. Тя е с огледален ефект, така че ако клиентът иска да си го ползва поставен така на стойка, седи срещу него, почти не се забелязва, защото се отразява околните мебели в него и остава само екран без никакво разсейване. LAN Connect-а 25% по-тънък и много по-практично измислено да се поставя в задната част на телевизора, така че да създаде един буквално монолитен дизайн на самият телевизор, без абсолютно никакво разсейване, метална рамка, която обхожда самият екран. Това е нашият акцент. Разбира се, всички наши телевизори идват с вградено соларно дистанционно. За да може телевизора да бъде напълно завършен, естествено, освен най-добрата картина, качествен звук, детайл и прецизност и в дизайн, ние трябва да предложим вече задължителното и гейминг преживяване в нашите телевизори. Не правим изключение и тази година. В нашите телевизори като акцент това, което правим е, че за 8K моделите, благодарение на AI и на подобрената в процесора, това, което правим е този екран тук, когато премине в режим игри, има възможност да управлява при 4K на 240 кадра. 4K на 240 Hz може да работи. Q1800 4K на 165, а моделите, които могат да работят на 144 Hz опресняване, вече са много повече. Деветите серии QN95, цялата гама QN90, двата модела OLED телевизори. Така че увеличаваме възможностите за максимално гейминг преживяване в нашите екрани. В допълнение имаме надграждане и в гейминга, когато се играе с конзола или с PC екран в случая. Колегата Юли ще ви даде малко информация в тази насока за гейминг. Когато вържим конзола към нашите телевизори, всъщност се активира автоматично гейминг режима.
като с задържане на бутона Play на дистанционното може да изкараме съответно Game Bar, който да ни даде допълнителни опции. В случая автоматичният режим вече е AI Game Mode и тук имаме изкуствен интелект. Какво прави всъщност този AI в случая? В база данни имаме всички заглавия, както и жанровете, към които принадлежи всяка една игра. Което означава, че когато стартира играта, всъщност AI разпознава заглавието на играта, прави връзка с това какъв жанр е и прилага настройките съответно, точно, които са оптимални точно за този жанр. Разбира се, има опция да го направим и ръчно по жанрове или да персонализираме вече чисто прецизно всеки един компонент. Освен да изберем жанр или типа настройки, може да влияем и на неща от типа мерник, да речем. Може да се добавяме мерник в различни цветове, различни типове или да го персонализираме, в случай изключен. Отделно можем да използваме мини карта, която да споделим на друг екран, на таблет, на съответно монитора, ако искаме, и вниманието ни да бъде насочено изцяло върху играта, като мини картата да я ползваме на отделен екран. Допълнителни настройки, звука, дали да използваме Q-Symphony, слушалки, и съответно долу имаме информация относно фреймрейта, HDR, FreeSync Premium, дали се поддържа или не, резолюция и така нататък. Тоест нещо бързо и достъпно, което да послужи за по-добре гейминг и живяване. Също така поддържаме тази година и две клауд гейминг платформи, Boosteroid и GeForce Now, които позволяват да се играе без наличието на конзола вкъщи. Така че, както виждате, отговаряме на даже и най- така деталните и изискващи клиенти в това отношение. По отношение на все пак ангажираността към околната среда, това, което ние правим вече от няколко години с нашите продукти, на първо място при телевизорите, соларни дистанционни в почти цялата гама. Дистанционното има на гърба си граден панел, който всъщност спомага да дава заряд на самата батерия. Също градена технология, която акумулира в себе си радио и Wi-Fi вълните, които преминават в дома отново, добавяйки възможност да се зарежда самата батерия. Това водно спестяване изчислено е при продажба на нашия телевизор около почти 200 милиона батерии на годишна база, което е нещо наистина страхотно като постижение. В допълнение, нашите телевизори идват в екопаковки, разбира се, в размерите, които до 65 инча. Рециклирана хартия, без мастило, хартия на тиксо, без никакви метални елементи по тях самите, така че максимално сме ангажирани в това отношение и разбира се, ние сме единствените, които разработихме и надграждаме нашия режим за пестене на енергия, наличен в абсолютно всички наши продукти, телевизори и бяла техника, което също е важен акцент в тях. Така, продължаваме с втората ни категория. Lifestyle категорията телевизори. Тук сме наистина много щастливи от факта, че тази категория сумя да се справи и тя си има своите фенове и хората, които да изтърсят нея самата, без да влияят на продажбите на останалите телевизори. Това беше цел на Samsung и определено смятаме, че я постигаме, създавайки буквално ново търсене, защото това е истината. Да напаснем, да открием нуждите на клиента, защото в повечето случаи самите клиенти не знаят точно какво искат, а смеем да твърдим, че с нашото портфолио телевизори ние буквално отваряме прозорците и даваме възможност те да си изберат всъщност подходящия за тях телевизор, а не те да се съобразяват с него самият. Така, това
представлява нашето портфолио? Lifestyle телевизори, Frame Safe, Zero, външно ползване, Premiere и прожектора, който е Freestyle. Реално най-търсените, продаваните, все пак да се окажем директно екрани, това са моделите Frame и Safe. И в интерес на истина Freestyle започва да се пробива леко по леко и той път, тъй като е продукт, който все още се асимилира от пазара, но започва да си намира своето място, особено в сега последните поколения, които тепърва започват да взят на пазара на хода и търсят варианти за нови начини за комуникация те самите. Ще дам информация конкретно за нашите два ключови продукта, именно Frame и Safe. В тази импровизирана всекидневна сме изложили Frame-а, който е модел вече от 2024 година. Умишлено не сме го оставили на неговия демо режим, защото с матовият екран, както в момента този пастел е изразен на него, спокойно може да се усети буквално, че ако пипнем екран, ще усетим релефа на самите боиковци, използвани в самата картина. Може би ви прави впечатление, че картината беше една, сега се смени на друга. Едната иновация, която ние представяме тази година, се нарича Art Streams. Ще кажа след малко за нея. Другата иновация, която ние надграждаме в случая, използвайки телевизор, това разбира се идва с новата версия на операционната система. Art Streams. Какво представлява Art Streams? Това е всъщност активация на режима Art Mode. Когато се активира този Art Mode, телевизора става изкуство. The Frame става картина в нашия дом. До миналата година клиента имаше достъп до 20 безплатни картини, които той може да избере кога да използва. Ако иска, разбира се, да бъде много по-така екстравагантен, да бъде с много повече дизайнерски решения, има си опция за заплащане, за абонамент, месечен, годишен, като имаме също така и безплатен достъп за 3 месеца, който става и тази година. Промяната, която правим обаче тази година, вече ние не предлагаме тези 20 безплатни картини, но смятам, че предлагаме нещо много по-практично. Предлагаме стриминг. Въртят се десетки различни типове картини през различно времетраяние. Но не говорим през 5 секунди, 20, говорим за минути, които стоят на нашия екран. По този начин ние, да кажем така, възбуждаме любопитство на клиента да види всъщност какви художествени решения, дизайн решения може да предложим за него самия. Ако той хареса някоя конкретна картина, има възможност точно само нея да си я закупи, а не да плаща членство за самият арт режим. Така че даваме малко повече гъвкавост, вярваме, ще бъде оценена и от крайните клиенти. Планирано е за втората половина на годината да разработим и отново по-добра свързаност с телефоните, през телефона клиента да влезе и оттам да разгледа картини и през телефона се закупи да се изпрати към самия телевизор. Така че гледаме повече и в тази посока да бъдем по-гъвкави и не толкова задължаващи към нашите клиенти. По отношение на Serif, Serif е телевизора от ваше ляво. Умишлено сме донесли два размера от него в 50 и в 43 инча, за да можем да демонстрираме всъщност цялостното решение, свободно стоящ, примерно за френски прозорци, помещения или пък за спалнята, където няма нужда от комод. Или пък имаме си такъв шкаф, за да може да бъде приятно писане в интериора, без пречета да бъде поставен самия стол, симетричен дизайн, влизащ в всяко интериорно решение. Това, което надграждаме в Serif, разбира се, освен на операционната система, само за Европа анонсираме нов цвят, брашляново зелен. Цвят само за Европа, от юни месец нататък ще започнат да идват налични първи размери с този цвят. Много приятен, така зеленичък цвят, на база на модните тенденции, тъмни пастелни цветове се търсят, за това е нещо, което отговаряме. Към момента предлагахме бяло и помучено облачно синьо, но синият цвят ще бъде прекратен като предлагане и той ще бъде заменен, отново подчертавам, само за Европа, като все пак континента, който е дал началото на модата като цяло, така че нещо логично и този всъщност брашляново зелен цвят.
Идваме към следващия нов лайфстайл продукт, който вече е в категория аудиотехника. Music Frame. Това е ето тази красавица, която е тук пред вас. Music Frame, това е умна аудиоколонка, която обаче, ако клиента има свой Samsung Smart телевизор вкъщи, може да я добави и да звучи заедно с говорителите на телевизора в синхрон. Но основният акцент за нея е, че е всъщност бежична колонка. В комплекта си тя си идва с практична стойка за поставяне, но ако клиента пожелае, може да се постави на стена, както ще демонстрирам след малко. Идеята на Music Frame е да даде възможност на клиента буквално да се изяви той самия. На база на своето пространство, на това, което има нужда, да, по какъв начин да я ползва. И даже поради факта, че може да променя панелите си, какво е неговото настроение в момента. Самият Music Frame има възможност в оригиналната си опаковка, виждате с размери 20 на 20 см е централната част, да бъдат поставени различни типове снимки. Той се решава годишнина, събитие, почивка и да си променя дизайна той самия. Разбира се, имаме решение за други панели, ще споделя с малко какво е то. Втори вариант, има изчислено решение за стена. Самият Music Frame идва с абсолютно същия оптичен кабел, който е въоръжен и нашия Frame телевизор, което означава, че като се постави на стена, този кабел е прозрачен и минимално ще се акцентира върху него. И както казах, имаме и седящо решение. Арт панела, който е поставен в неговата предна част, няма да рискувам сега да го бъде, след като приключвам, след това ще мога да ви го демонстрирам. Арт панела е един в комплекта, но ако клиента иска да промени своя дизайн, иска да направи нещо по-персонално, даваме възможност, ние сме се свързали с ето тази компания, Marple. Тази компания в своята уебсайт има разработени директни такива арт панели. Също така има възможност клиентът, като се свържи с тях, той да си изпрати дизайн, даже и снимки да бъдат направени за панел за неговия Music Frame. Тук е много важно, вече за самите арт панели, ние като компания нямаме намеса, т.е. клиента ни дава информация кой партньор всъщност отговаря за тези арт панели и в случая клиента вече се комуникира с тях, те са на стандартни размери, само се избира дизайна и се изпращат с куриер към него самия. Като разнообразието от панели е, който мога да кажа, почти неограничено и като вариации. В допълнение все пак говорим, че това е и колонка. Самата колонка разполага с 6 градени говорители, които са разположени около нея самата. Самите говорители имат специален амортисьорен материал, който да гарантира, че няма да има неприятни вибрации, които да се усещат в работата на самата колонка. Но тук има нещо много важно. Ще чуете след малко. Самата колонка все пак няма как от нея да очакваме, че ще ни разтърси с някакъв дълбок бас. Не, това не е нейната идея. Нейната идея е да даде настроение в стаята. Нейната идея е да пасне със самата стая. Да даде приятен, детайлен звук. Но от сега ви казвам, няма как да очаквате и не дайте да очаквате от нея, че ще ви накара да вибрирате с дълбок бас. Но нека все пак да демонстрираме това, за което говорим в момента. Да, най-лесната свързаност е директно с Bluetooth. Разтърси се. Не съм очаквал повече. Така, в допълнение. Само нещо да добавя. Да. Всъщност, само за секунда, ако може да обърнете внимание тук. Самия Music Frame може да бъде добавен в конфигурация Q-Symphony. Тоест,
говорителите на телевизора, които в случая имаме и горни говорители, т.е. за много по-обемен звук, можем да вържем заедно с един или два мюзик фрейма в тази функционалност, наречена Q-Symphony. Т.е. да работят едновременно говорителите на телевизора и тези на саундбар или на два мюзик фрейма. В случая отиваме на звук, избираме дали ще ползваме говорителя, дали индивидуално някои от устройствата или Q-Symphony. Като можем да настроим Q-Symphony, в случая Music Frame може да го настроим да окажем точно сега това през Wi-Fi. Това тръгнах да ви показвам. Вие видяхте почти преди да ни изхвърли от това мрежата. Може да настроим точно къде в стаята се намира, така че да е оптимален звук. Да, в случая избираме го. Избираме самия фрейм и казваме, да речем, че ще е тук отзад в средата. Так, поставяме го, прилагаме и съответно може да пробваме дали ще е. Портативна, бежична тромфонка в къща, но тя успоредно с това е и умна такава, защото предлага Hi-Fi аудио, споделяне на най-важните масови стриминг услуги, но допълнително има вградена Alexa и работи с Google асистент. Така че тя има много широко приложение в дома. И както демонстрирахме и сега, тя може да се комбинира или два мюзик фрейма към телевизора да бъдат свързани, като ние видяхме през телевизора как определяме коя къде да бъде, или саундбар с един мюзик фрейм. Тоест две аудиоустройства на Samsung могат да бъдат свързани в синхрон с самия телевизор. Тук вече обаче тези неща е затворено. Samsung с Samsung. Не може да бъде направено с други марки в случая. Да. И на финал показахме ви нашият топ продукт в саундбарите Q990. Признат е като най-добрият лобиатър саундбар в миналата година и отново е водещия за тази година. Метален дизайн, вписва се в всеки интериор, 11.1.4 канал на аудио, 22 конфликта вградени в самият саундбар заедно с неговите сателитни говорители, различен дом, която предлага. И не случайно, ние сме вече 10-та поредна година най-продаван бранд за саундбари в световен мащаб. Но втора категория, която отново ние се стараем да разработим, която да е в синхрон с предпочитанията на клиентите, това е категорията на ултра слим саундбарите. Т.е. саундбари, които са предназначени за малко по-малки екрани или за клиенти, които търсят минимализъм. Т.е. нещо, което да не се да не изпъква в дизайна. Но отново с почти никакъв компромис по отношение на звука. Това са нашите ултра слим саундбари, които предлагат профил само 4 см, 4 на 4 см. Отново предлагащи Dolby Atmos звук и много детайлно аудио. Освен модела, който анонсирахме миналата година, серия S800, за 2024 година анонсираме втори модел. Неговият по-малък събрат, това е серията S700. S700 отново идва в два цвята, бял и черен, като това обаче идва с по-къси размери, който го прави много практичен за размер екран 50 или 43 инча. Макар че може да се уверите вие самите, даже и в 65 инчов телевизор, също, вече зависимост от това какво очаква клиента, също би се вписал доста добре в неговите изисквания. Като разбира се, S800 предлага много по-детално разпределение на звука, 3 канал на аудио, S700 предлага 3.1 канал на аудио, но и двата предлагат Dolby Atmos и опцията Q-Symphony за синхронизация между телевизора и аудио устройството. С това
приключихме днешната презентация.